Как върви играта? Играта върви, мисля, че за сега добре. Аз така политичен. Успяваш да ги забъркаш много сериозно. И насочвам вниманието към себе си, което вниманието от всички останали. Току-що си показа ролята, обаче те не могат да разберат дали си ти или по-скоро майта мислят за демона. Аз мисля, че момичето, което стои вдясно от мен, е също лоша и тя даде сигнал да се прави пацифист да ме прикрие. И тя има мен го усети този сигнал и ако не е лоша, окей, но ако е лоша, жалко. Ще се получи много добре, този план го бях планувал. Така че най-вероятно сега ще умрат. Успявате ли да си говорите с демона и правите ли си план? Говорим си по-малко, но гледам да не си говоря много, защото аз в момента съм много със, така че всички, с които си говоря по-така на саме, би привляко внимание. Да видим докъде си стигнал с информацията, какво смяташ, че е Ралица? Ралица нищо до сега също не казвам за тя. Знам, че има моряк, който мисля, че не е тя. Мисля, че да, беше моряка. Знам, че камерията е Сашо. Екзорциста мисля, че е Никола. Ники, да. Ралица, интересна снимка, не съм сигурен. Мисля, че не е професор. Добре. Отчаяна дама няма да е спорна. Може би, ако отчаяна дама би си трябвало, но би номинирала, може би, хора до себе си, тя не го прави. Значи най-вероятно не е отчаяна дама. Който означава да е кръчмар или Орфей. Може и бабата. Тя може да е бабата. добре. Ще успеете ли да спечелите според тебе една прогноза? Ще се опитам. Успех!